Гласуването на оставките беше отложено още в началото на пленарното заседание на председателя на парламента Цвета Караянчева, не остана нищо друго, освен да предложи точката да отпадне от дневния ред и да бъде внесена за разглеждане, когато постъпи указа на президента. Предлагам днешния ден точка 2 от нашата програма да отпадне. Ще го подложа на гласуване. Когато дойде указа на президента и комплектоваме документите, точката ще бъде незабавно внесена в зала, за да бъде разгледана. Според нея парламента няма никакъв проблем с комуникацията с останалите институции. Вчера на обяд аз му позваних да попитам кога има намерение да подпише документа. Останах с впечатлението, че до края на деня ще го имаме. Но все пак това е негово решение, аз го уважавам. От БСП също коментираха случилото се. Определено бяхме изненадани от парламентарната група, но това се дължи явно на лоша комуникация между президентските институции и администрацията на Министерски съвет. Това мога да заявя. В крайна сметка, в тази държава институция трябва да работят, било то президентска, било то тази на Министерски съвет, и хубаво да има комуникация. Тук няма Народното събрание по никакъв начин не е замесено. Междувременно предложение за министър на транспорта Александър Манолев заяви, че не иска да взема поста. Поводът да ви поканим днес тук решението ми да поискам от премиера номинацията ми за министър на транспорта, информационните технологии и съобщенията да бъде оттеглена. Причината за това е координираната атака, която се провежда срещу мене от една определена група. От момента, в който номинацията ми бе обявена, с скалъпени твърдения и без никакви доказателства, се опитват явно да блокират работата ми в Министерство на транспорта. Ясно ми е, че по този начин се атакува не само аз като кандидатура, но и целият кабинет. Очаква се след завръщането си от посещение в Рига, президента Румен Радев да подпише указа за освобождаване от длъжност на главния секретар на МВР Младен Маринов и следващата седмица оставките да влязат за гласуване в пленарна зала.